Де съм в 40-та година, миналия век, така да се каже, в полубратско семейство, защото майка ми беше, когато съм се родил, така от 6 години вегетарианка, училичка на учителя, баща ми решително контра, атеист, комунист. Така че малко в нашето семейство имахме много трудни моменти, но това е отделна. Някога, може би, се говори за пътя на един ученик, но не и сега. Е, сега като и пътувах с рейса на Санкт-Петербург, да ви кажа какво да се става. Нали, така просто. Защото като дойде такава брасо, ние брасо е много голямо семейство. Всички сме ученици или поне искаме да бъдем такива. Слава Богу, аз от рождение някак си тъй се чувствам. Друго семейство няма. И като попитате някой човек от брасо, той веднага ще ви каже, нали? Е, някой външен казва, там да мислите, вие сте религия и веднага ще реагирате всички знаки. Учението на учителя не е религия, който е по-скоро наука и вяра в единството и разумността на живота. Колкото му значи по тия две, аз стъпам на две неща, нещо като говоря, разумността, нали, и единството. И ще ви помоля всички, когато говоря това, ще мислим. Много ще мислим. И аз ще ви накарам да мислите, защото има една прекрасна беседа в учителя, тя се казва да мисли. Много хубава беседа, непременно беседа, намерете я по учителя. И сега като пътувах рейса си мисля, аз какво трябва да кажа? За паневритмията, то паневритмията е малко едно голямо заглавие, ама там какво е под заглавията или под заглавията, някакви под заглавия. И си мисля така, хората, а те какво очакват? Хората от мене, те какво? Трябва да нещо, което не е в книгите. От това, което напише в книгите, те вземат книгите и ги четат. Нали, няма нужда аз нещо да повтарям това, което е в книгите. Обясненията, примерно, упражненията, допълното иначе не всичко това, слава Богу, описано. Има го, нали, т.е. И аз си мислех все пак най-важното, кое е най-важното? Какво? Като взема, като си помисля за пентаграма, пет добродетели, но кои са двете, които са като стълбове? Винага ще кажете, разбира се, от едната страна, си как гледам пентаграма на среща и истина. Едното е истината, другото е правдата. Не така. И към главата, към върха. И си казвам, значи, учител е дал две прекрасни песни. Едната е «Кажи ми ти истината», а другата, тя се казва «Правдата». Вие ги знаете тези песни. И двете са много хубави. И аз като си мислих върху тях и си казвам, ето има си тази гана, тук е музика, значи, Боже, ето и другите. Значи, кажи ми ти истината е нотирана така в сол мажор. Сол мажор, веднага ще кажете сол като нота, какъв е, като цвят. Ще кажете веднага да. Сол, те го пишат или розов, или ясно син. Тук по-скоро ще изберем ясно син. Нали, това е цветът на истината. Кажи ми ти истината, тя е облечена в ясно син, като небето през месец май. Чудесно, тук. Сега, тя има ли връзка с правдата? Нали, говорим за другия стал. Ами обърнете внимание, значи, какво значи сол мажор, грамата сол мажор? Тя е в арматурата, има фа диез. Фа диез има. А фато е отцветено като нота. Е отцветено в зелено. А зеленото пък е цвета на добродетелта, правда. Тук вече намира тя една връзка. Нека разведем малко правда, много набързо разбира, защото няма по този въпрос. А правдата, тя е малко по-сложна, доста по-сложна от истината. Истината някакси е първично нещо, винага го разбираме. Още Христос, нали, беше запитан, що е истина?
При него ти го чувстваме. Докато правдата, те так си сложни, те се състои поне от три елемента, които, нали, ще ги тълкува човек по някакъв начин. Но ако и погледнем пък от огледище на музиката, значи правдата, гледаме музиката, тя е в дома жорта. Като така не отирана в дома жорта. Ако вземете гамата до мажор, веднага му един музикант ще ви каже, значи субдоминантата на до мажор е фа, а доминантата е сол. Сега тук връзката, вижте, значи на правдата, която е до мажор, доминантата, т.е. което е все пак отгоре, петата степен на доминантата, и това, което е стремежа там, направлението, посоката и истината. Значи, правдата е все пак нещо, което е като разораната земя, която хвърлите се ли, какво сте. Нали? Но това, което искате, това е истината. Тоест, основното е все пак и истината. И аз, спирам в тези разсъждения, защото нямаме никакво време, имам искам много неща да ви кажа относно другите. Да си реши, ако трябваше да ме питат за какво заглавие, да бъде така, кажи ми ти истината, относно паневритмията. И с другия, че казано, какво е свидетелството на моето поколение? Ето ние с това Иоанна сме едно поколение. Защото това, което ще кажа аз, тя ще го потвърди, така както и тя каквото каже, и аз ще го потвърдя. Защото ние говорим на един език. Ние сме гледали едно и също. И сме видели едно и също. Сега, все пак, кога за първи път аз съм видял паневритмията? Разбира се, аз съм родил Габро, едно малко гърче, на 4 години и половина, когато той си е заминал. Разбира се, не съм виждал, така и да съм го видял, а родителници. Нали, какво може да... И когато обаче бях на 6 години, майка ми ме доведи в София, понеже брат и нейни, моя войче, живееше в София. И това, което си спомням, тя за първи път ми завежда на Искрева, тук, нали? Но тогава, това е 46-та година, 2 години след заминаването на учителя. Искрева е абсолютно същия, както е по време на учителя, слава Бог. Нали, тези разрушения и големите премествания, унищожаването на братството е далечко. Още тогава даже хората вярваха, че няма да стане той, така си мисля. И тя като ме води тук, е виждам полянката, тук имаше пейките където, нали, после, то беше с 12 юли, Петровне. И аз такова щастие, тя обясня, тук сядаше учителя, тук са пейките, така и простички, тъстени такива, масички, дълги. И после ни сестри, там имаше, нали, където готвиха, сестрите така обличени в беличко, такова, и после едни големи казани. Всичко това са широко отворени детски очи, гледам и са носи ангелска супа, нали така, това всичко такова. И това, което си спомня, и тогава за първи път видях паневритмията, един голям кръг, нали, ама аз не съм играл тогава. И сега съм за първи път виждам, така на 6 години. И така гледам и беше много хубаво впечатление ми направи, някак си. Нали, това е моята детска фантазия. И аз като че летях някак си с тези хора, повечето облечени в бяло, тогава малко по-старинно беше братското облекло, сестрите малко по-дълги роклички бяха под колената, изобщо както по учителя време, това така, нали, широко, така. И всичко това много така ми остава като някаква картина. Си спомня вечерта даваха, имаше първо хора братския, тогавашния хор, време на учителя. Аз салона, нали, там беше тогава запазен салона и там в тази страна целият хор е строен и пяха. И нали, толкова силно впечатление ми направиха песните на учителя, защото аз като дете, майка тогава не ме е водила, път бях малък, но братски, на някакви детска градина, като тук. И аз всичко това много силно писали. Накрая давах един филм. Мога да се спомня, но може би е бил 10-15 минути. Не е много дълъг филм.
И там видях учителя. Нали, в този филм те даваха учителя, учителя. Аз за първи път видях учителя, майко тя му каза, ти е учителя. Аз го познах, защото дома има снимки на, на стената. Познах жив го видях, учителя. Виждам жив. А този филм, за съжаление, вие никога няма да го видите. За съжаление, казаха, не, аз този, който видях тогава. Да, те са три филма, които са снимали за учителя. Но този, който тогава видях, аз след кои се интересувах, като поотраснах вече такова, оказаха, че братство го е пратила в Америка. Да. А, така, за да го запазят, защото комунизма вече настъпва, унищожава всичко, беседи и това. И те милите го отпадаха да се съхранят. Но тъй се е съхранил, за съжаление, от такива хора, след това на следности. И, за съжаление, това е ще остане в детското ми съзнание. Но това, което исках да споделя с вас, че първата ми среща с Панагенията, с братството, беше като някакъв светъл спомен, като че ли аз видях рая, защото всички там брати сте бяха от толкова като ангелите, така аз като бях като и ти, ти всички ти като че ли са ми майки, сестрите, братята, толкова хубаво се отнасяли към мен, че аз можех да правя каквото си искам. Нали, просто аз бях пък много скромен, естествено, но любовта. Такова силно впечатление ми направи. И тук като минахме, тогава не знаех, че той е бараката на Стара Иоана, после видях. Като минете по всички бараки, тук беше пълно с бараки, от една барака цигулка, от друга китара, от среща, от всякъде музика. Музика. И аз след той като ме върна в Габрово, след той съм идвал в София чак доста години, и аз след тогава като малък и казах, майко, кой ще ме заведеш пак в рая? Искам да видя рая. Нали? Така ми е останало. И сега пак, кога наистина вече срещнах Панагенията като малко по-голям, това беше в 1953 година. Тогава аз съм на 13 години. Тогава не тук в София, а на Рила. Нашето семейство, баща ми беше доста преобразен, така и той, моята майка и така, и на Рила. За първи път не беше на Рила, аз съм на 13 години. И тогава вече на изирата всичко беше някакъв сън, красив, прекрасен, Панагенията. Даже аз първите, аз не смеях да играя. Толкова ми беше някак си, но аз, не знам, недостойно ми се чувствах, боях ли се. Аз съм много сънлив, по принцип, така съм стеснителен. И така няколко пъти не съм играл и тя, моята майка никога не употребяваше насилие. Тя никога не ми казваше, трябва да играеш, никога. Тя с такава любов се отнасяше, така мило. Казвам, ти гледай, когато искаш тогава. И сега, което искам да споделя обаче тогава, че значи, това е 53-та година. Ние бяхме един месец, винаги за един месец ходихме. Тогава тъй се ходеше да ела за по един месец. И тогава, на 54-та година, се спомням, значи следващата година, Панагенията помня, че беше на чистотата. Аз тогава вече играех, нали, с другите. И помня, че тогава аз, не знам защо, бях седнал така и на отгоре има едно връхче към изток така. И не знам, защо и бях решил да гледам Панагенията. И тогава, за първи път, като играеха Панагенията, вижте, тогава към стотина души съм гледал. Не сме като сега 5000, нали, 1000 души. Стотина души, между стотина и 200, така съм виждаше братство тогава, горе-го. И ми направи силно впечатление една сестра. Нали, защото те се играят тогава по двойки, кръга се играе по двойки, оркестър, нали? Имаше винаги тогава силен оркестър. И една сестра ми направи много силно впечатление. Аз още от първото упражнение, като почнах и аз като се загледах в нея, но тя толкова красиво играеше. Невероятно, аз за първи път виждах такова човек с такова излъчване. Нали, може би учителя така да е играл, така да е, такова излъчване по-скоро. Ама всяко движение, ама невероятно се различава. Като гледаш, ще виж къде също е движението, но излъчването е съвсем различно. И аз толкова бях впечатлен, ми откъснах погледа си от първото приемцето и гледам как играе. Това
И за първи път трябва да кажа, че наистина се влюбих в Пани Олимпията. В този смисъл аз разбрах колко е красива. Защото по някаква брасто ми плана, пък и сега мани малката и си играе. Нещо, от което учител не е много доволен, за съжаление. А тя толкова късия, аз след и питах, питам майка, коя е тая сестра? А тя не знаеше. Тя отказва майка, така е скромна. Познаваше много хора, след и питах, и те ми казаха, тя е балет, тя е балетистка игра. И след и отбях, че това е сестра на Рамино. Значи аз само веднъж съм я виждал. Тогава. Как играе? Даже дете мисля, че аз съм бил 13 години, те са му представят господина. Няма така работа, аз ще се скрия в дън земя. Това ми е единственото, така че съм видял сестра Ярма, защото аз не мога да я познавам, но после ще говоря за нея специално поради други причини. Но тогава вече съм я виждал и тогава разбрах какво означава паневритмията и как трябва да се играе. И затова от сега искам да разсея един мит. В 1984 или 5-та година аз бях един от участниците в тайния лагер. Тайния лагер там под Свинкса, който беше организиран от брат Крум Важаров. Той организираше. Лагерчето беше малко скрито, тайно. Бяха, може би, 15-ти на палатки, е повече всеки случай. И чужденци са идвали, но не по-много, защото общо взето скрияхме се, така ли. И всяка година обаче, когато имаше така традиция, той канеше някои от възрастни сестри и братя. Имали сме сестра Весела Неспорена година, тя беше сестра Мичето Златева, тя беше. И помня, че тя, когато тогава си спомням разговора с нея. Тя тогава ми разказа той, което сега го пише в книгите, може да прочетете в книгите. Спомните, горе-долу са такива, както и тогава. И тя тогава ми разказа, защото аз си попитах, аз си казвам, имаше една сестра, балетистка, така, така. И тя тогава ми разказа този случай, който сега го пише в книгата. Каза, като отиваме с сестра Ярмина, отиваме при учителя. Ето е на полянката, ама това е вече към 20 декември, вече учителя почти се наминава. След целия дена се наминава. Още тогава е бил учителя бред, да гърнат пет години. Малко по-ясно говори някои неща, не ги дошло. Не са ли чува? Когато в пияно говориш, не го чуваме. Да, съм предали пианисимо. Да, дали. Добре. По-високо. И тя ми разказва този случай. Казва, ние сме с сестра Ярмила и учителя ни вижда и той идва при нас. Учителя виждаме, че идва при нас, ние да станем мирно. Така, учителя идва при нас. Той дойде и той каза, те прослути думи на сестра Ярмила, той казва, сестра, вие ще оправите гимнастиките. Това е верно, така е. Един от митовите, които новите хора смятат, е, че под управяне на гимнастиките, и ако щете управяне на паневритмията, се подразбира да се обръщат движения и да такова. Такава задача сестра Катя няма. Сестра Ярмила няма. Нещо повече. Тя каза, сестра Ярмила веднага реагира. Тя каза, учителя, аз не знам добре. Тя е искрена. И после ще поговорим повече за нея. Но тя казва истина, учителя, тя не знае много добре. Или поне колкото би трябвало. И тогава учителят казва прословутите думи, рекох, ще я научите от сестра Катя Грива и другите. Обърнете внимание. Единственото име все пак, което учителят казва, което трябва да се учим, е сестра Катя Грива и другите. Значи, сега под управление на гимнастиките, аз, както и сестра Иван Дъкма, сме единни. Не се разбира да обръща движението, примерно на зуми. Да променя. Да променя. Не, не. Тя даже още не го знае точно как са. Но точно и той най-важното, да ги научи да играят добре. Учителят не е бил доволен, не от той, че те не играят правилно, ако говорим, че и тъй, а не и тъй, нали? А не го играят добре. Вяло.
нали, така, без концентрация, без такова. Не, не всички, има доста, които, нали, но масово си още не са влагали тази. А пък аз като я видях стая, как играе, веднага разбрах защо. Значи иска, ето така, така трябва да се играе. Красиво. Всичко в паневритмията е красиво. Тя трябва да се играе красиво. Та задачите от стая ягола е именно това. Тогава, нали, да, и след това вече се явява, нали, да и описанието да стане, което малко по-късно ще говорим, но тя да научи другите да играят красиво. Сега по-нататък, аз ще продължа малко от историята на паневритмията. В 1975 година, 1974 година беше последната разрешена година на Рила. Брасто бяхме на Рила. Палатки, стотина ли, 200 ли, колко са, беше свободно. За съжаление, ние тогава даже не знаехме, даже някои си криеха багажи и оставяха горе. На следващата година казват забранено. Отишли пак братата там, молба до комитет на вероисповеданията, пак разрешение да искаме за Рила, той път казват не, няма Рила. Всички са в шок. Ние също как. Наближава юли, август, какво ще правим? То няма за нас, аз последния бях ми ходя. Нали, те ако ме вържат на третия ден, ще изплувам, не мога да стоя там. Какво ще правим? И слава Богу, че познавах вече, нали, сестра Елена Андреева, другите тук, нали, аз не мога да говоря, защото много време естествено съм познал. И сестра Елена Андреева тогава, когато се обърнах към нея, сестра, какво ще правим? Рила наистина ли е забранена? Рила каза ти забранена, не може, ако се опънат платки, ще бъдат срязани. Не дейте ходим, няма. Аз казвам, какво да правим тогава? И тя тогава каза, абе, ти каза и някой там ще дойде, тя се отгава, мая си, майка ми бяха, струвни се. Ама не дейте много, защото няма големи дойде, ще дойде ти на Зикирица. И тогава, 75-та година говоря, ние бяхме на Зикирица. Първоначално 20 на души, но постепенно стигнаха до около 50, не повече. И сега по принцип тя, когато си бяхме горе на горния лагер, сестра и не направеше лагер долу на вада, ние казахме горната вада. И понеже когато аз вече бях по-близо на Рила с сестра Елена, тя вече беше с патерици, тя не играеше паневритмия. Но тя милата, ние като играеме, и тя винаги тъй си седми си на стол, шама не можеше да играе, но искаше да участва. Тя сядаше на столчето, има такова сгъваемо имаше столче и внимателно ни гледаше. И имаше този мил навик. И при нас, ако нещо не го правя, нали, точно както, тя беше много деликатна, много внимателна. Като свърши година си поприказвам нещо и тя ще ми каже, а, Жоро, виж какво е там на еди кое си упражнение, ти, нали, така, така, и ще ми обясни, ако греша, нали, ще ми каже нещо такова. И така, 75-та имахме време и повече да говорим, защото, нали, тогава бяхме на Зикирица и съм говорил много с нея. И тя ми казваше така, и понеже и тогава аз и не съм питал за разликата в паневритмията, те са 4 разлики, в първите 10 има, нали, там, в първи 10, ама той е Санзи красивия ден, нали, които са на една мелодия, трите упражнения. И за Зум Мизум, където и тая има разлика, и в 38 година, нали, е описано по-другия, че пък не се играе както в описаното. И аз си питам сестра Елена и казвам, сестра Елена, бе, тук аз съм питал и други, и той, ама ти какво е твоето мнение, защо Зум Мизум в 38 година в паневритмията го, нали, пише еди как си, т.е. че се разгъва първо, а не ръцете ни отиват на гърдите, а се разгъват и тя ми казва, брат, ние бяхме 3 стенографки и се редувахме. Когато стенографирахме на учителя песните, ние се редувахме, защото то, брат, е малко уморително. Това, нали, това е трудничко. И така се случи. Това ти казва в паметта, ярка памет имам, а тя имаше изключителна памет. Колко 90 години, колко живя. Тя до заминаването имаше невероятна памет. Помни и от детството. Сега вчера не помня, после обядвала тя.
тя го помни, тя всичко помни. И тя казва, в 22-ра година, когато учителят даде упражнението изгрява слънцето, той го даде с движенията, които и сега е част от паневритмията. Аз бях тази, която го описах. Аз бях стенографка. И там съм го описала така, както се играе. Първо отиват ръцете, емгатите и след това. Добре, казвам, да не е имало промяна в годинка. Да, къде да има промяна? Учителя го даде и така сега. Никога не е имало промяна в това. Е, сега ще, после ще поговорим защо може би някой миг пък си бил помислил. Но искам да кажа, нейното свидетелство за мен е много ценно. Защото ако едно от чертите изтъкна на сестра Елена Андреева е изключителната прецизност и педантичност. Тя никога, нали, тя, ако прави нещо, го прави точно както трябва и никога не си променя мнението. Нали, просто това е невъзможно. Но тя беше като дете, честна, нали, така открита, нали, тя не се поддаваше на някакви такива, нали, влияние на някой или това и просто, нали, така, каквото тя ни го кажеше, ние знаехме, че наистина е така. Значи, учителят също започва, естествено, да започва първитата, без да знае тогава братството, от 22-ра година. Те са няколко песни. Песните, които дават почти, доста от тях учителят дават движения. Нали, така и на Фирфефей го дава с движения, и на Благославие. Има едни движения като налетение и до Духът Божий. И до Духът Божий, да. Той ги дава с движение. Това е закон от мистичните школи на миналото. От хилядия. Те знаят, че една песен, музиката въздейства, когато има движение и когато има и песен, нали, някакво съдържание, смисъл. И това учителя, това му е метод. Разбира се, аз не се и съмнявам, че учителя фактически започва още тогава. Но ако говорим все пак за паневритмия като такава, безспорно 27-ма година, 1927 година е първият опит. Значи, когато се построяват братята салона на 27-ма година, тогава, нали, учителя държи изключителни беседи. Учителя е възторжен. Неговата мечта, че братство има салон, където да отиде най-после осъществено. Той колко години ги подтипва при това? Нали, дали с съвети, дали с това, за съжаление няма кой да го чуе. Защото учителя е изключително деликатен. Той никога не насилва. Той, ако ти каже нещо, ти ще окажеш, че след това и те питаш какво ми казва учителя. Трябва да мислиш. Нали, той не ти дава и прав такова, ще направиш и той. Той много внимателно ти го казва. Той иска ти тъй да постъпиш, но той те оставя свободен. И така, в 27-ма година, изключителна година за братство, нали, тогава съборната година, 27-ма година, и след, почти непосредствено след събора, всъщност, учителят започва да дава някои от упражнения. И по разказите на братите и сестрите, които тогава, нали, са били, наистина тогава за тях някакси, не знам дали въпроси и на музикална култура, и на хореографска култура и това, трудничко им било. Да, правил почти месец прави опит. Но опитът е за неуспешен. Никой не могат, нали, не го възприемат. Не спори работата. Но вече от 28-ма година явно, че тя решава да възприемат и възприемат. Да. И тогава, вече 28-ма година, започват упражненията, както знаете, така. То сега вече го писано в някакви истории, на голямата лампа в центъра, вече във време, след работа. Така се заучава постепенно. В никакъв случай не е изведнъж упражнение след упражнение. Така, разучавани. Обърнете внимание сега. Аз ще сменя, впрочем, хайде малко исторически ще се върна, защото искам нещо тук да ви задълбая, но нека исторически да продължим. Значи тогава започва да се дава паневритмията. А какво става с лъчите и пентаграма? Така, исторически. Имаше една сестра, казваше се Наталия Чакова.
сестра Йоанна я познава много, една прекрасна сестра, невероятна, скромна външно, така като, нали, ще кажа, тя е учителка, нали, във висше образование, но невероятно същество и такава чистота. Учителя много я обичал, като, нали, просто, така, много я ценял. И тя ми не сподели следното. Казва, 37-ма година, казва, е, около една седмица преди Петрова ден, 12 юли, и казва, тото и традиция в братство тогава, наближава Петров ден, това е денят на учителя, целият Изгрев се преобразява, градината, цветя, изчиства се всичко, салона, тя лично казва, не ми се пана, отива в салона, мине, ама дъските, ще изтриме дървото, нали? Чистиме! Прозорците, всичко, всичко са чисти, блисти. И каза, ние сме в салона, няколко дена преди това изгрева. И бяхме 5-6 сестри, казва тя, в салона. И в това време учителя влиза. Погледна, усмихна се, кимна глава, така поздрави. И отиде и седна на пианото. И учителя каза, започна ни, разпознай първо идилията. Почна да свири идилията, обаче той почна да добавя някакви нови, някакви не такива, която ние не знаехме точно така. Учителя свири, да, доста време, ние не се слушаме, хем трябва да търкаме, но по едно време спряхме, пък да не го смущаваме, нали, по-малко, така като търкаш. И спряхме се всички, нищо ново се ражда. И спряхме ние. И учителят, след като завърши музикалното си упражнение, завъртя се стола, така ни погледна и каза, на тази музика може да се дадат движения, упражнения. И тогава учителят стана и така ни нареди. И тогава той започна да ни дава някои движения и ние започнахме. Всъщност първите движения на лъчите са тогава, 37-ма година. Някакво дена преди Петров ден, нали, тя каза, тогава започнахме. Но пак малко тъй не излязо съвсем успешно, съжаление, защото явно след това и настъпа една пауза. Нали, лъчите е така по-късничко. Но пентаграма специално, вече тогава той, да, 38-ма година, пентаграма 38-ма година, и интересен метод учителя, хваща децата. Значи той всъщност пентаграма първо го учи децата, той не, с помощта на сестрите учи децата. Интересно, че децата са по-схватливи, най-вече те не се страхуват. Нали, децата. Хайде да играем, и те веднага се играят. И децата в разстояние на 3 седмици, 4 научат много хубаво пентаграма. Верно, тъй, поне си говорихме с прито и с... Да, първоначално пентаграма се играел, така се каже, на отиване и на връщане, не се е въртял в кръг, както сега го играем, а те го играят на така, после те се обръщат, втория става първи, първия става втори и го играят обратно. Затова и може би в някои стари снимки ще намерите и ще чуете, които упражняват първитмите, едница на и тъй, пък другица на обратно. Що за упражнението и? Всъщност, той е пентаграм. Тогава така се играе. Но аз не мога да кажа точно, но може би само първата година така. След това вече започва да се играе, нали, както и сега, всъщност, кръгово. Сега, преди да започна да говоря за планетата в други аспект, защо са появили грешки, защо, как е станало, как е развитието, искам, сега, не ми казах в началото, искам да помислим за нещо. За съжаление, за мое съжаление, много често, всъщност, не много хора мислят логически. Човешкото същество е такова, че всички хора мислят и разсъждават. Нали? Това са човешки същества. Обаче, това не е равносилно на логическото мислене. За да мислиш логически, аз в някакви беседи съм чел, че трябва да си учил висша математика, хубаво, музика и някои други, които да развиват съответните центрове. Тоест, явява се едно и такова нещо, което е братство, както и в света. Че всички хора мислят, но ние всички могат да направят логически правилни заключения.
Ето сега почвам вече, навлизам в този блато, в което попаднаха много нови хора, особено 90 и някакъв година. Да, за съжаление. Защото нямат логическо мислене. Всъщност, те как разсъждават? Аз като съм говорил с някой от тях, коя е правилната политика? Задаваш въпрос на някой нов човек. Той няма, той не е говорил с тези учители по паралитмия, той не е учил от тях нашето поколение, за щастие, никак учихме паралитмия. Тогава нямаше телевизия вкъщи, нямаше такова. Не учим от тези учителки, които учителя е обучавал, като сестра Катя Грива, сестра Мария Тодорова, сестра Елина Андреева тогава е била. Ярмила учеше децата. Сестра Ярмила, специално децата. Да, да. Курсови има снимки и на брат ми, аз съм Тя Ярмила се дои така бързо навлиза, че тя става, нали, естествено, тя е професионалист. Но да се върна, но всъщност ти ни учеха. И нека да си каже истината, имаше едно съревнование. Не знам дали е бъде социалистическо съревнование, нали? Не беше социалистическо, малко капиталистическо, всеки искаше да измести другия. Всеки да играе с сестра Катя, ако може, или с някои от другите от учителките, защото тя много хубаво играе, много красиво. Получавало, а и за нея ще говоря специално. Или пък, ако вече съм изостанал, не съм се вредил, някои други ще играе с нея, аз гледам да застана отзад. Нали? Защото даже отзад е по-хубаво, защото вие виждате, нали, като си, не можеш хубаво, когато си с нея, не можеш хубаво да я виждаш как играе, а когато си отзад я виждаш цялостно, или поне една-две след нея. Тоест ние как учехме? Те ни учеха, освен това, те ни правеха, те така научиха, бих казал, че ни правеха забележки. Те много деликатно така научиха. Дай се спомня веднъж сестра Катя игра, понеже бях играл с нея, тя се след той, след като свърши и тя ми казва: Брачо, ти сега е вера като играеш, но и така се изпълват ръцете, аз към да, ама не точно тъй. Ти като играеш ще си представиш, че имаш една, тя казва, златна топка. Значи ръцете, не така просто като някаква, просто право линия, а ти златна топка, която тя явно иска да каже в случая, нали, защото аз съм малък още, юнеш, и такова, че това е всъщност мисълта, земното кълбо да го бъде си ни мисли, нали, красиви мисли, т.е. ти го носиш в планетата, ти я носиш, това не е просто и така, т.е. има някакви древни детайли, които ние, да кажем, зависи с кого играе, когато имам благословението да играя с една от учителките. Това е наистина благословение, но не винаги естествено. А учен на паневитът беше един при нас малко по-дълъг процес. Нека сега да съберем файтос един месец и да го научим. Ние тогава го учихме на риба. Нали? Тогава и малко по-дължко време е така. Но тук, което мога да кажа за себе си, че аз като и другите, защото аз не съм изключение, не съм някакво, нали, просто аз съм от пешките в шахмата, не съм офицер, нито кон, слабо, не съм кон, не? Но всъщност аз бях просто едно от пешките в паралитмията, значи аз играя както и другите. Нали? Но аз се старах много да играя и аз красиво, зарази ма сестра Ярмила. Просто толкова хубаво играеше, че аз каза като играя, разбира се, не може да играе толкова хубаво, но се старах да играе красиво и обръщах внимание на детайлите. Нали? И когато и вече, нали, аз юноша се раста се повече, тогава майка имаше всички книги на учителя. В Брасто имаше такава традиция. Първо майка като получи, ние бяхме 7 души на една заплата, баща ми само работеше, като получи заплата на баща ми, първо отделяше десятък, и второ, от неговата заплата, като абонамент книгите на учителя. Ама всички, без изключение. Изключително така, да кажем, романите на Стани Вяна Делчев, те влизаха в това. Нали? Те бяха братци. Тоест, ние пари може да ядем и да нямаме много. Много често дивяк ядяхме, видите, че чувате което. Обаче за книгите на учителя ги имаме всичките. И аз съм взел тая книга, вече когато става малко по-голем, и чета голямата книга от 38 година. И чета и забелязах разлики. В книгата имаше някои разлики от това както играеме. Защото трябва да ви кажа, че ние всички играехме еднакво.
А ние как играем? Както учителки играе, те се не учат. И както аз, другия че мога ли да играем? Нали, те го учат, аз не съм учил от книга, аз съм учил от тях. И сега, да се върнем към мисълта. Когато питам някой от новите, коя е най-правилната правилите, най-точната, така няма съмнение. Има само една паневритмия, издадена по време на учителя. Този пише Бенисар Гимон, тя е вярната. А не учителя Хъркове ще е да я коригира. Това е първият мит. Всъщност, за съжаление, въобще не е вярно. А това защо? Защо възниква така? Защото тези нови хора просто не познават историята на паневритмията. Не знаят истината за паневритмията, не знаят. Те никога, разбира се, не са говорили с тези, които са директора учители. Разбира се, има и други. Те казват, аз четох някаква там паневритмия на ця на Запад има издаден паневритмия и български има. Тя майче е най-правилна. Ето всъщност един неправилен път. Когато търсиш истината, сега за паневритмията и за капочетене. Не е този пътят да го търсиш истината. Не бива така, тази ли е, първата ли е най-верна, втората ли, сега има поне 30, коя от тях е най-. Не е този пътят. Трябва да се мисли логически. Всъщност, коя е най-правилната паневритмия? Ние се съгласим, винаги ще кажем тази, която учителя играе. Естествено, нали? Както учителя е изпълнява, защото всички са гледали него. Те играят кръг, понякога учителя променя. Той продължава, развива. И те гледат него и всеки се старае, повече или по-малко гледа учителя, копира го и така играе. Сега, добре, учителя го няма. Щом го няма учителя, добре. Аз всъщност какво казвам? Най-правилно е живата паневритмия на учителя. Ама той не е описал. Няма описание. Тогава трябва вече да познаваме историята на паневритмията. Какъв е методът, когато учителя е преподавал паневритмията? Не винаги точно така, но най-често учителя извиква сестра Катя. Сестра Катя Грива. В стаечката. Явно той някои детайли иска да каже, защото ви малко отдалеч не виждате детайлите. Да не говорим за обясненията. И той ѝ показва на сестра Катя Грива, нали, тя играе, тя внимателно гледа, тя беше изключителен сензитив. Наистина сестра Катя, нещо ефирно. За мен тя беше като пеперуда, някаква такава цветна, красива, нали, но много сензитивна. И тя възприема от него, просто едно към едно. Даже тя казваше, че брат казва, да знаеш учителя как играеш, когато бяхме стаята. Невероятно. Викам, защото долу на него също. А, вика, не е същото. Не, упражнението, движението е същото, но начинът по който играли бил други. Може би там горе, учителя в стаечката се изявява истински. А долу той не искал да се изявява. И по-скромно, нали? Играе просто като човек, като нас. Нали? В смисъл по-така приглушено. Такава. И сега, значи, учителя преподава на сестра Катя Грива. После двамата слизат в салона. Ами те са, колко бяха, 5 или 6 учителките, които ние признаваме за учителки по паневритмия. Значи ние ще споменем, аз слагам на първо място сестра Катя Грива, сега и да не кажем кой е второ или трето, но да ги просто изли. Сестра Мария Тодорова, разбира се, на брат Борис, нали, другарката. А сестра Елена Андреева, непременно трябва да я споменем. Сестра Люба Мисляна Манчева, не се казва. Да. Забравих името на другата сестра, защото аз много не съм имал контакт с нея. Тя беше другата. Сестра Емила, аз не съм я виждал като учителка. Нали, тя заминава в човек. Аз се видях винаж на Рила и тя изчезна. Аз като учителка, всъщност сестра Емила тогава не е учителка по паневритмия на братството. Тя е на децата тогава. Следуй тя, нали, но тя не е от учителките, които учителя е обучавал. За съжаление, тя няма той щастие. Нали, аз говорих, че 20 декември е от 40. Тя след учителя не е учител. След учителя е учител, да. Искаме да подчертаем това. Тя не е от тези, които приема, за съжаление, защото тя
може би щеш да е прекрасно, ако тя някак си като сестра Катя, заедно двете приемат отчин, но за съжаление не можем да го кажем такова нещо. Та училките първите бяха тези. Сега учителя отива там и казва, обикновено учителя сядаш на столчето и сестра Катя учи първо сестрите и след това и другите. И така започва. И сестра, нещо златия, когато бяхме нещо там на Рио, тук имаше време и си говорихме, тя каза, даже веднъж ми каза така. Учителя ни преподаваше, каза, не помня кое упражнение, ни го преподаваше и много внимателно, той много внимателно ни гледаше и не ни правеше забележки. Той внимаваше и си правеше някакви изводи, нали, той си прави някакви изводи. И след това и аз бях казал, понеже аз свирях, казва тя, и съм до него така, и спряха нещо така. И той ми казва, учителя, мислете, сестра, мислете, реко, как да направим паневитията по-красива, как по-изразително да бъде. Явно тук какво говори? Учителя търси движенията. Паневитията не е готова форма, която той е снима отгоре тук. Някой ще каже, първото противоречка. Така, паневитията не е казано, се играе в целия космос, но всички планети. Да, така е. Ама тя не е същата. Кои не е същото? Ние не сме същите. Ние тук, представете си, ангели играят в този днес. Това е съвсем други възможности има. Съвсем други движения има да направи ангела. И след това учителя идва, обличат му файто и тяло, толкова ограничено, и той почва да търси с какви движения да изрази същата идея обаче. Нали? Той търси. Тоест това е един процес. В който и зато някога има и някакви промени, в смисъл учителя въвежда, ако мога да кажа, промени и подобрения. Да не забравя, даже и сега ще го кажа този случай, защото съжаление той не е описан в никакви книги, а хубаво да се каже, защото той е истински случай. Вие знаете, че първото упражнение, пробуждането, учителя първо го дава, нали, с длани отворени, което е нагоре, така, към небето. И това е на възприемане, нали, на такова. И даже аз сега, като съм на Рила, виждам някои брати или сестри, те пак така го играят. Те защо така го играят? Защото те са го прочели в някои от паневритмите. Тя е в 38 година, не е така описано, тогава още така го. След известно време, а това е след 38 година, може би към 39-та, учителя това движение го продължава и става надолу. Учителя почва да го играе така. Кръга обаче продължава да си го играят, както учителя им го предал. Те са ученици, те са съвестни, те са точни. Някога учителя играе различно, те знаят това. Учителя не експериментира, даже някога той не е в такт, в смисъл различават се. Те никога, те знаят, че учителя прави нещо, те не го правят за нещо. Но това са редки случаи, но ги има и в някои снимки ще видим така. И когато обаче виждат, че учителя продължава и си така си го играе, не се връща на това, т.е. той вече не е експеримент. Значи това брат Борис Николов го разправи. Брат на Борис Николов, брат на Тони и други десетина, каза братя бяхме. И отиваме при учителя. И казваме, учителю, моля да не извините, но вие ни преподадохте първото упражнение, с длани нагоре, ние виждаме, че вие го играете, нали, с длани надолу. Кое е правилното? Ние как да го правим? Нищо да учите, може да го правим лично, но той им казал така да го правим. Нали? Ние как да го правим? Интересно, учителя не отговаря, а само показва така да го правим. И от този ден те почват също да го правят така. Учителя не обича да дава директно отговор. Обърнете внимание в беседи. Много често той задава въпроси. Обръща ли сте внимание? И като четете ви очаквате, учителя по-нататък ще отговори. Ще отговори, ама не отговаря. И тъй като това става малко като система, и тогава някои ученици, нали, вече той малко не смущава. Так той някой задава такива въпроси, на които и не може да бери отговор.
И те се казват, учители, а мене какъв си въпрос? Вие защо не отговаряте на въпросите, които задавате? Не, има случаи по-редки, които отговарят, да. Но по-често той не отговаря. И той казва простичко. Това е окултен закон. Ако аз ви давам и отговорите, аз ще спра вашето умствено развитие. Аз искам да ви подтикна да мислите. Това е метод. Мислете защо. И учителят тук, когато нали, вече го дава зла и надолу, всеки от нас трябва да се замисли защо учителят го, то не бих казал променя, той продължава, има още добавя едно движение. Той добавя, той ни, няма такава промяна като пред-назад или да. И всъщност защо добавя? Ами защо? Много просто, защото всеки като се замисли от вас ще каже, ама то първото упражнение и той не е ли упражнение на даване. Ама ние като даваме, ни казваме и тъй дай, ама ни казваме, нали, и тъй давам, и тъй, а не обратно. Това е вече даване. Значи учителя го усъвършенства и вместо това движение, това е вече усъвършенства и става даване. Това е упражнение. Това е първото упражнение. Знаете, на физическия свят винаги се започва с даването. Така че той е случай, който брат Бърз го разказва, който за съжаление е описан, документира това и аз когато от когато се играе пандити, разбира се, всички брати и сестри го играеха с длани надолу. Може би с длани на нови хора, които четат някъде, но това е като един пример. До едно време не се четеше, никой не четеше. Не се четеше, да. Тя и книгата такава, че сега по-нататък да си довърша мисълта за логическата мисъл. Значи, за да знаем едно упражнение как е правилно, дали в тази книга е правилна, или на друго, ние трябва да знаем учителя как го е играл. Учителя го няма. Той се видал. А, моето поколение, добре, сестрите, които той лично е учил, отговоря в тях. То е естествено. Нали? Аз като отида при сестра Катя Грева или при сестра Мария Тодорова, това е по-ряд, защото сестра Мария Тодорова за мен беше нещо много високо. Смущавах се от нея, докато сестра Катя Грева беше малко на нашето ниво, слизаше на нашето ниво, не? Така преди сестра Мария беше малко по-строга, така, но тя беше изключително нещо, тя ти каже нещо, това е абсолютно сигурно, че е така. Но и те, с които, нали, те всички ти играеха по един и същ начин, нали, не е имало разлика между тях, но когато, нали, да пи, сега, начин, щом искам да разбира истината, защото в една книга, като четяхме, ние вече по-голям тази книга от 38 година, аз виждам, че там не е така описано. И тогава, че отивам при тях и ги питам, еди как си, защо ние го играем различно, не е така, като в тази книга. Те се ми усмихна, защото аз още бях младеж, малко дързък, но и така, те казват, брат, тази книга има грешки. Грешки. Се смущават. Всичко е наред, има грешки. Сега след много време разбрах и смисъла защо е така. Но всъщност те, нали, просто така потвърждаваха това. Тоест, видите сега, ако тръгна от Габрово, идвам в София, аз в никакъв случай няма да отида първо във Варна, си той в Русе, си той взема парахода в Видин и оттам да взема рейса до София. Аз ще взема директно рейса Габрово-София. Затова това логическо мислене иска да ви кажа, когато ви търсите някаква истина, трябва да намерите най-краткият път, най-верният. Другите има много опасности. Ако сега, аз като се чудя каква е логиката на новите хора, които не възразяват и казват, еди как си, само в 38 е вярно описано, защото е от време на учителя. Аз викам, добре, защо ми си така? Единственият довод е, ами, защото е издадено по време на учителя. Как другият, какво аз, на какво да се доверя? Само това, те нямат отговор. Но те не трябва да мислят тъй. Те трябва да търсят истината по начина, да са помогнат до учителя да постигат, а не до книгата. До учителя. Защото като прочетеш един неверен текст 10 пъти,
той ти застане в главата и ти викаш, о, аз съм сигурен, аз го четох, черно на бяло е така написано. Черно на бяло, обаче... Да прибавя нещо към това, че, та, че не е верна или поне по някакъв друг начин. И до сега главно са се вперили в първата част на разликите. Има една по-съществена разлика, това е, че тя описва Аум в 6 акта. А песента Аум, която е дадена много отдавна, още там не знам коя година в школата е дадена, и е написана и нотирана, тя е в 7 акта. А там определено тя пише песента Аум, нали, тя казва, аз гледах учителя как играе в 6 акта. Може той да е играл по някакъв друг начин, но за нас не е същото. И интересно, че за някои други неща, за първия ден много сме се вперили, не е дошло време да видим какво ще мислят хората за Аум. В 33-та година Аум се играе в 3 варианта. Значи има да още на някакво упражнение няколко варианта. Паневритмията постепенно се изгражда. И тя даже след 39-та година има някои промени, малки, от учителя говоря, нали, които той доведе. Така че мен, когато ме питат коя е най-правилната паневритмия, аз казвам първо, която учителя е играл и веднага добавим в 1944-та година. Това е най-правилната паневритмия. Нали, друга аз не познавам. Но сега, аз се връщам още днес и завършвам с това, говоря за мисленето. Значи, когато търсим някаква истина, трябва първо да намерим пътя. Пътя към истината е най-важното. Защото ако тръгнем по погрешен път, както знаете, който не знае къде отива, обикновено стига другаде. Нали? Другаде. Трябва да мислим логически. Да не казваме, ей, тая, защото той нов човек идва и обявява и тъж, че е свещена, и тъж, че е най-вярна. А сега аз ще поговоря по някои други въпроси малко по-нататък, защото искам да отбележа някои неща за тези учителките. Всъщност, практически, живота така ми е поставил, че познавам почти всички братя или сестри, които са писали, издали книга по паневритмия. Така някакси в чужбина съм ходил. Нали, дали само по телефона съм говорил и това, но ги познавам по някакъв начин. Нали, и там, нали, чел съм, имам техните паневритмии, тук ви нося, някой ще ви покажа, на други езици, които са ги издали, да кажем, паневритмии. И съм им дадал директно въпроса, защо в твоята паневритмия, еди какво си е така, не е така и т.н. В такъв аспект искам да споделя няколко неща с вас. Първо, добре, нека да започнем от най-старата паневритмия, първата. И тя не е първата, ама тя първата от 33-та не е издадена. И първата издадена е в 38-та година. Всъщност, сестра Милка Пиликлиева, аз съм виждал само веднъж. Това беше, мисля, в 72-та година. Или в 70-те. Дали. Бях дошъл в София, тук повечко време, може би командировка бях така, мисли колко. Марта тогава, нали, на племеничките, тя ми покани в апартамента. Аз тогава бях чувал, знаех за сестра Милка Пиликлиева, че тя е направила описанието на двете, вече знаех. Знаех, че има грешки. Аз лично на една много стар лист от 50 години си бях извадил как се играе и как е описано в книгата. И там тия 4 неща, които сега големи спорни станаха, още тогава съм си ги описал. И съм питал, нали, учителките, кое е вярното. Питал съм ги, кое е вярното. И тогава, за първи път, нали, отидох и тя каза, лаша за да познай. Аз съм много зарадвал, сестра Милка Пиликлиева, все пак за мен. И тя сега беше една сестра, която дал своя принос в брас. Така или иначе. Сега може да има грешки, сега всеки има грешки. Нали? Мисля, когато тя, ние бяхме отделно там, бяхме някакво младежи, тя ме заведе, тя беше в отделна стаичка, милата. Тя беше налегло. Болна от Паркинсон. Аз не знам, майче 8 години е преминала. Тя нищо не мърдаше. Само очите. Друго не мърдаше. На всеки 15 минути те я завъртаха, защото ще ти изгонят мисата. Това е страшно. Денонощно.
24 часа. Страшно нещо. Аз виждам пред себе си просто много страдален човек. Измъчена, бледа. И направо ще да се разплача. Просто много жалко стана. Край на краищата, това е на сестра и то не е от редовите като мене. Не е пешка някакъв. И аз така дълго мълчах. И тя мълчеше. Някой от вас ще каже, вие, аз, зададохте ли въпроса, защо тя в нейната паневритмия има тези 4 грешки? Тоест, аз дали съм ми задал този въпрос? Веднага ви отговарям. Не съм го задал. Защо? Защото това би било най-глупавия въпрос, какъвто мога да ги задам. Първо, тя самата отдавна знаеше, че това са грешки. Защото тя никога не е играла тъй, както в нейната паневритмия описва. Никога. И после ще ви приведа факти. Тя никой не е играла така. Второ, аз намирайки се при една многострадална, тъй се каже, сестра, нима ще я коря или ще тако. Просто и на ум не ми е дошло аз да й задавам такъв въпрос, защо са грешките във вашата паневритмия. После аз проучих историята на нейната паневритмия, защото тя лично помоли и малата ми днес един списък, тя ми подари спомени. Такива. Тя е описала в спомени, той как за паневритмия, как и възлага учителя, нали? Тай, който е на страничка също само, не е много. Но тогава, когато аз бях при нея, наистина дълго се гледахме през сълзи, тя може би тя почувства, нали, че много се развълнува. Тя... Единственият въпрос, който аз си зададох, беше, защото една сестра, която е допринесла за братство, за паневритмия, как може ги в такова състояние? Не, ще кажеш ти карма, нали, ние сега много знаем. Карма, бил карма, много работа. Ама това да си парализиран 8 години, това е невероятно страдание. И аз се питам, вижте ли как ме е дошло да казвам, сестра, ама вие защо сте в такова положение? Аз се ужасих в такова положение. Напълно полезен човек, който само учи. А пък трябва да каже, паметта е изключително непокътната. Паметта е никаква болест. Паметта е чиста. Тя всичко помни, всичко. Тя ме гледа милата и пресъл си единственото, което ми каза, то той беше нашия разговор. И тя ми каза, брат, не слушах учителя. Аз правех противното на той, което той ми кажеше. Затова сега съм в това положение и добави, брат, никога не правете като мене. Това беше. Аз той вече разплакан и излязох. Това беше разговор. Аз разбрах, че всъщност тя, нали, тя, защото тя милата има доста с учителя, за съжаление, непослушна е била. Просто такава е по характер. Учителя казва нещо, тя му опонира. Повтаря учителя, внимателно. Тя пак опонира. 5 пъти няма никакъв ефект. И накрая учителя, ами направете каквото искате. И това е грешно. Нали? Ние всички знаем опита и той за въвеждането на паневритмията в училища, за съжаление, милата го проваля тя. Нали? Ненарочно, не си мислете. Това е въпрос на характер, на такова отношение, може би на самочувствие, на... И такъв е човека. А иначе тя имаше прекрасни качества, други. Аз за мен е положителното, което тя е много повече от това, което, нали, е допуснала като грешки. Но има и някои, за съжаление, вече грешки, които тя допуска. И сега, нека да си помислим по въпроса, дали има документ, факт, че сестра Милка Периклиева не играе, както в нейната паневритмия е описано. Говоря за 4 различия. Кои са различията? Нека да ги правя. При зум и зум, нали, да отварите, нали, да, това. И при, нали, санзи, красивия ден, на десния крак да се къса, на десния крак да става духането. Така. Като, както тя го описала в това. Вижте сега,
Нека разсъждаваме логически. Има ли документи? Аз лично имам. Ако вие четете историята и спомените на брати и сестри, то доста се явиха старите брати и сестри. И слава Богу, нека ги има. Сега, учителя възлага на сестра Милка да обучава учителите по физкултура. Това е когато учителя се старае да въведе, нали, има условия тогава преди войната, да се въведе паневритмията и небето дава карт-бланш. Сестра Милка, първата грешка е, тя урязва от 28 упражнения, избира 18. Само 18. Учителят е просто бесен. Нали, той пет пъти и казва, че от паневритмията или ще се приведе цяла, както е дал, или никак. Тя опонира, се намира и казва, ама то аз по-живите, по-интересните, нали, по-така избрах. И накрая, с цялото си благородство велико, ще казва, добре. Сега, тя с тези упражнения избрани преподава. Учителят вижда, че работата ни върви. Вика сестра Весела Несторова и сестра Весела Несторова да й помага. И те двете да гледат, пък той има упражнения. Първи тя двамата трябва да сме, нали? Един от няма, други от няма. Логически. Сестра Весела лично ми го е скала. Значи, при да се появят нейните книги. Значи, казва ние, и със съжаление, по характер, сестра Милка е някак си, не знам, може би някакво, как се казва, ти отрицателните качества малко ги бъркам. Не съм много добре в тези себелюбие или самочувствие или какво. И след няколко такова урока тя казва, не, не, ти няма да играеш тук, аз ще играя тук, ти от другия край ще играеш, то вън. И те се почват да играят, сестра Милка играе тук в кръга, сестра Весела играе вън от кръга. И накрая вече тя даже, те бъде търпирали, сестра Весела, за разлика от нея, вече сега сестра Милка е детска ученика. С хубаво чувство, нежно такова. Има за децата много хубави неща, но тя все пак няма тази култура, въобще ти музикална, за хореографска, а сестра Весела е нещо много по. И тя някак си в този, за съжаление, ревност така. Тя е, така се каже, изгон. Сестра Весела отива при учителя и разказва всичко. Учителя е по-тъмен от тъмен облак. И той само казва, тя ще се плати за това. Всъщност тя проваля, без да иска. Но какво се получава все пак? Те доста време обучават двете. И аз казвам, сестра Весела, вие играехте сестра Милка, нали? Да. А тя, като тебе ли играеш? Като ли играем? Значи, да, ти всички играят те, казвате ли. Тя се очудва на въпроса. Що за въпрос? Какво значи това? Сестра Милка не играе, както го описала. Там, тези разлики, които ви имат, да зум, не зум, да туичи, бола, десет, няма такова нещо. И освен това, то няма и как да се получи, да, примерно, да стане всичко на 10 крак, защото, както знаете, Санзи Красивия Вин, той е на 41 такта, нали, бабили. И много хубаво казва веднъж сестра Ивана, че те я опонираха, че има второ издание, нали, но музиката не е променена. И в първото е 41 такта. И второ, т.е. Ивана тогава спомня, нали, на който нещо казва, ако беше грешка, те щяха да го поправят на второ. Ама не са го поправили. Нали? Ако попитате и брати и сте, който и да е музикант в братството, защото ние живеехме с тези, брат Филип Стоицев, брат Галеби, прекрасни музиканти. И даже още те, с които са живи, като Ивана, като Петър Галев и други, те ще ви кажат, в Бялото братство, от когато се помнят, от деца и това, в Бялото братство музикантите никога не е го свил на 40 такта. Никога. И братството никога не е играло на 40 такта. И не е имало спорове. Освен ако някой си е имал лични разговори, не, които сега е, казва, че някой си се разговаряли. Това са разсъждения. Не е имало спорове, за, че има нещо друго. Това, да. И даже аз откровено казано,
След доста години, когато сега новите хора дълги се викат тия спорове, аз в първи момент не мога да я разбира за какво спорят. Значи, то такива спорове няма. В братство такива спорове не е имало. По време на учителя не е имало и след учителя. Споровите се виха в така нареченото новото попълнение. Да, но ще продължим. Сега, аз ще спомня всички. Може би сестра Милка да завърши, но иска да ви кажа, че също сестра Милка също не е играла така, както описувате. Тя в спомените, които ми дали, защото лично не съм я питал, там тя така го пише. Веднъж казва, отивам на паневритмията, не дава годината, 30 и някаква година, и казва, виждам, нали, бях закъсняла и паневритмията беше започнала. Учителя беше до салона и гледа как играят, не беше влязан. Аз отидох при него и гледам гимнастиките, а тогава още масово са ги учили, трябва да кажем, доста са и грешали. Нали? Защото те сега ги учат. Идват, ходи от провинцията, те гледат преди и копира, нали? Това е нормално, няма нищо. И тя казва на учителя, учителю, но хубаво да ги опишете движенията, нали, за да се играе девек правилно, не? Учителя казва, ме погледна само и каза, и тя казва, ами ще ми разрешите ли аз да ги опиша? Учителят се позамисли и каза, а ще можете ли точно да ги опишете? Учителят се съмнява явно. Все пак тя е детска учителка, която не е хореограф. Нали? Но тя е направила все пак някакво описание. Едно описание, от което аз с год съм говорил от време от детство, който и да го уча, казваш, от него нищо не може да научиш. Нали, по него не може да се играе паневритмия. Това беше описание, но толкова е могла. Но все пак е хубаво. И тя казва така, аз исках да запазя тайна. Зная учителя и тя. И наистина никой не знае. Никой от братството не знае, че тя почва описание. И тя казва, аз се криех из храстите. За да не ми видят, защото ако ме видят, ще се осъдни някак. Крия се по храстите, и гледам паневритмията и описвам. И по-малко, по едно упражнение, тъй по две, по три, нахвърля положение на година, може би две. Тя прави описанието, нейното описание. След това каза, взимах вече, когато го направих и отивам при учителя, му го нося. Учителя ми прие, аз му дадох това, нали, той така го разглежда, след това започнах да уча, докъде е, не знам, е прочела. Учителя ми каза, сестра, вземете го, нали, това, копието, вашето писмено, ръкописа, и го занесете на брат Боев, учителя казва, да се провери. Значи, възможности са две. Учителя знае грешките. Втората, учителя ни е достигал, примерно. И двата варианта са възможни. Но нека да помислим върху двата варианта. Интересно ми беше, че веднъж, като четох в една беседа, тя е някъде 36-7 година, в нея учителя споделя следния, така не знам, защо го споделя този случай. Казва, в моята стая, казва, на бюрото си имам две писма. Отляво са тези, които получавам, отдясно, така на камарка, тези, които вече съм отговорил, нали, там ги слагам и се прихвърлят, нали, тези, които чакат да отговори тези. Почти е много коректен, кои страни ми са описани, той винаги има, получава писма, старава се. И казва една сестра, като ми е чистила стаята там, нали, тези, всека сестра иска да ми разреши учителя да почисти, и е разместила, казва, и е сложила едно от писмата, които не съм отговорил, но тя го е слага в отговорените. Просто без диска, тя и тъй ги е свърла и после, но просто го е пърла. Не е нарочно при всички че. Сега, интересното какво е? Учителя задава въпроса. Вие ще кажете, и аз го намирам, той каза след 6 месеца.
Аз го намирам това писмо, запечатвам, нали, той като и познача, я говоря, че това е запечатано. И той не е отговарял, той се знае, че не е отговарял. И учителя задава въпроса, вие казвате, нали учителя знае всичко? Интересен отговор, той път учителя дава отговора. Не е точно така. Много добре помислете какво значи това. Явно има неща, учителя не се рови в тия неща. Ако мислите, че сега той като дойде тази сестра и тя му чете и така и почне да чете с десния крак, де така да се стъпа или само се слага отпред или той, ако смятате, че учителя е даскал с червен молив, ай тук, и таката тако стойка, не стъпката, ами е проект, имате много здраве. Учителя няма такива методи, за да разберем, даже ако той тогава, ако случайно се стигнали до грешки, ако той ги е видел, той в никакъв случай няма да я коригира. В никакъв случай. Ако познавате учителя като методи от тези брати и сестри, които са били с него и които са ми разказвали, каза при явни грешки, учителя не ни коригираше. Никога не ни коригираше. Сестра Мария Тодорова ми разправя. Веднъж си говорим с учителя, имахме дълъг разговор с духовен съдържателен, чука се на вратата, някой, нали, показва се една сестра, чука на вратата и без даже да учителя, нали, бълчи нищо, без даже да чака да или не, тя отваря вратата и влиза на хълта, така като буреносен облак. И тя от тези, които, малко те опичат да привлечават нещата, сега казвам клюкарки. И тя каза, тая сестра, като започна, той остана сестра или друга или брат, тя нещо, какви работи разправя за тях. И сестра Мария казва, ама такива лъжи, ама такова, аз кипнах и дърлиш и да я набия, да стане и да я набия. Ама такава вика, так, изопачава нещата, така. Аз щях да стане и направя нищо, ама бидам учителя спокоен и гледа усмихна. Благо. И аз се не смея. Стоя само, ама стиснал съм емоциите. Онази каза клюкарка, тя говори, накрая свърши. И като свърши, извъртя се и си отиде. И тя като си отиде, ама съм червена цялата и в пот. Викам учителю, ама защо ни спряхте? Ама как може да говори такива глупости? Ама вие не знаете ли, че това, което не е вярно? Това са лъжи, това са клевети, това са клюки. Учителя ми се усмихна благо и каза, оставете я рекох, тя си вярва. До там. Учителя не коригира. Имаме много по-тежки случаи. Айде, няма да спомена името. Един брат прави много голяма грешка в живота. Учителя не го коригира. Той го остави свободен да я направи. Благодаря на тая грешка се чудесно един брат и се занимава. Учителя никога не коригира. А защо? Имаше един брат, Иван Антонов, се казваше. Той е брат, Иван го познава, не знам кой други го познават. Той беше много особен, много чист брат и силен, такав много. Той е астрологията, той е написал, че има три тома, прекрасни. И бяхме, аз бях студент тук в София, на Витоша бяхме. Всяка неделя ходихме на Витоша. Аз бях тогава 22-23 годишен студент. И много обичах той брат, Влад Пашов, нали, брат, и другите там се ходихме на нашето място, нямаше дай. И той веднъж, така се води в него, той вика, брат, ще разкажа един случай. Всъщност на него този случай му го разказва дядо Благо, Стоян Русев, който всички наричат дядо Благо. Той вика ми го разказа, ама аз вика не съм го разказал този случай. Той малко особен вика този случай. И викам, казвам много, той вика случай с учителя. И аз така, викам, разкажи ми го, брат, разкажи ми. Той вика, не знам, те ми се дава на тебе да го кажа. Викам, кажете ми го. И той казва, учителя, преди да тръгне, когато тръгва за земята, тук,
Каза, се бяха събрали, той каза, от боговете, 24 старци. Стоя си молят, го приемете, нали, боговете. И каза, всеки от тях ми дали съответните напътствия. Каква е моята мисия, какво ще правя, как ще го правя, нали? И всеки много подробно, това сигурно продължава с дни, ми дали своите напътствия. И когато вече всичко завърши, защото те ме опълномощиха едва ли не всичко, нали? Аз вече нали, съм свободен всичко да правя, стана Бог Сатурн. И той ми каза следното. Да, ние ти даваме цялата сила на небето. Каквото решиш, можеш да го направиш. Но не ти даваме право да избираш, нали, кого да пущаш в школата, в смисъл общо, в неделните беседи. Който и да дойде, и от света мой да е най-нещастния, и тако с най-грозния, мръсния, никого няма да го връщаш. Защо е така? Христос го каза в Евангелие. Значи, учителя е духът на истината. Плодът на любовта е живота. Плодът на истината е свободата. Учителя, когато приема своите ученици, още първите години, той няколко въпроси им задава. Но той винаги подчертава, искам вие да се чувствате свободни. Аз не искам да ограничавам мисълта ви. Напротив, нали, дайте полет на мисълта си. Той ги оставя за той да грешат. Та затова, ако ви си задиш, защото някой каже, ама тя първата преди, ако беше грешна, учителя щеш да я коригира. Няма такова нещо, брат. Учителя в никакъв случай няма да я коригира. Той оставя точно така, как тя си е описала. Обаче учителят винаги е казвал, че аз ви оставям свободни, но вие ще носите последствията на грешките си. Аз мисля, че това е може би най-доброто обяснение, защо в тая книга има грешки и защо не са поправени. Нещо повече. Защо брасото не е реагиращи кажете? Другите хора, искам да кажа, учителките, примерно, Панивритме, сестра Катя, сестра Мари, те защо не реагират? Те вземат тая книга и те не реагират. Отговорът е, защото наистина е тайна. Значи сестра Милка е носи на учителя, след това е носи на брат Боев. Брат Боев наистина е коригира, но той е коригира литературно. В смисъл, както сега правят на книгите корекция, той нищо не променя. Брат Боев. И тогава той играе Панивритмия, той не е милия един от... Той тогава вече си влачи кръка, знаете, той аз когато вече като студент той беше на инвалиден стол, милия, един ангел. Нали? Той не може хубаво да играе Панивритмия, той не знае толкова добре като учител. Нали? Той проверява Панивритмията, но в смисъл да проверя граматически, на един хубав език и така и така. И затова тя се явява в този вид и знае трима души за Панивритмията. Учителя, брат Боев ли? Всеки се носи неговата отговорност. Музиката си от учителя. Да, духовното обяснение от брат Боев. Но вече физическите са си на сестра Милка и само от нея, никой друг. И сега аз, нали, сега като говоря, продължавам така. Другите учителките и цялото място не реагира, защото всички знаят, някой е пуснал твоя слух, че книгата, освен музиката, е написана от брат Боев. И те мислят, че описанията на упражнението е от брат Боев. Брат Боев всички коленичат пред него. Всички благоговеят пред него. Те го обичат. Те знаят, че това не е вярно. Те не играят, като в тая книга. Но те не отиват, нали, да протестират. Така някак си не се получава раздолу. Даже в своите спомени сестра Мария Тодорова, 47 година, тя и в спомените си пише, описанията направени от брат Боев не бяха точни, има грешки и така. Тя там още тогава и пак не знае, че не са от сестра Мария. Тоест, истината е за след това. И затова именно реакцията е тиха, не в една беседа, когато учителя разяснява. Много добре разяснява. От духовно, от човешко, от божествено гледаще, каква е разликата между факт
и панивия, и, и истина. Не си мислете, брати и сестри, че нещо като е факт, че непременно е истина. Ако прочетете и разберете становището на учителя, много ясно ще разберете, защо не винаги фактите изразяват истината. Тоест, като факта, като такъв го има, но не значи, той не може да бъдете напълно сигурни, че това е истината. Не бих желал тази оговорка да я направя, преди да продължим по-нататък. Значи, аз бих искал да спомня някои други сестри сега. Макар че най-много може би ще говоря за сестра Ярмила, защото и лично аз допреди около 10-15 години не знаех много за нея, да си призная. Не знаех много за нея, защото наистина казвам ви защо аз не я познавам лично, справя, но разбира се повече, кое я познавам. Не знаех много за нея и не знаех защо в нейната книга излезе точно така, както и всъщност 38 година. И затова сега ще поговоря точно за нейната книга. Как стават нещата? Това, което вече аз знам документално. Значи сестра Ярмила всъщност за първи път вижда учителя, представете на учителя, ако мога те да кажа, 38 година. Значи тя е чехкина, тя е родена обаче в България. Баща е всъщност чех, майка е българка. И представете 38 година, обаче тогава почти не се задържа, тогава вече тя учи във Франция, както знаете, да не повтарям неща, там е Седора Дънкан, тя учи във Франция, в Париж, тези танци, свободни танци, тема так. И даже в 30 и тя малко тогава, 38 година, още панибритмета малко така, тя далеч не я знае. И тя още тогава, нали, буквално се представя. Нали, и почва да все пак да така, но тя почти не стои в България, само в ваканцията. И след това, 39-та година, тя си в Париж, тя учи в Париж. Аз това го знам от едно писмо на Михаил Иванов, който Михаил Иванов пише, това беше мисля от 29 юли, 38 година, Михаил Иванов пише писмо на брат Боев от Франция. И между другите неща, защото той пише други там работи, но той едно от нещата, които на мен направи впечатление, казва и той пише там, че при нас в момента е сестра Ярмила, която ни помага в изучаването на паневритмията. Тоест това е исторически факт, споменава, че тя там, всъщност в групата на Михаил Иванов, която тогава се създава, тя всъщност, вече тя може би не е толкова знаеща, но тя пък да ви покажеш веднъж, тя вече може да го направи с начина по който трябва да се направи. И така тя там минава все пак. Всъщност, няма нужда да споменавам, тя се ожема за брат Крум Мажаров, нали, тези години. След това, тяка учителя след послуги думи да оправите на нас, тя почва вече по-активно в братския живот, разбира се. И тук вече става много хубавото нещо, което най-хубавото нещо, което можеше да се случи, че тези учителки по паневритмията, след заминаването на учителя, виждайки, че все още паневритмията, те непрекъснато идват и нови хора, че не се играе много добре. Знаеки, че описанието от 38 години е толкова непълно, неточно, погрешно, и те решават, нали, решават да, даже не знам коя точно е първата, но всички, като се обвиняват, изведнъж каза и аз искам това. Те решават да опишат паневритмията и тя всъщност това е винага след учителя, нали? Така както те винаги са играли, не е да пишат хубаво. И затова ти викат и сестра Ярмила, тя малко допълнително, защото тя не е от учителките. Защото тя вече като и научи упражнението, тя вече път може от хореографска гледна точка много хубаво да го опише. Нещо, което за съжаление липсва в книгата от 38 година и там няма как да стане. И затова сега това описание на сестрите, които го правят, да няма време сега как подробно, една сестра Магдалена млада, тя показва, да всички гледате много внимателно, всяко движение, ръцете, пръсти, всичко да бъде точно. И те вече описват с помощта на сестра Ярмила,
правят едно много точно описание, така наречената паневритмия на сестрите. Тази паневритмия има две... Паневрит на сестрите претърпява две, ако мога да кажа, издания на пишеща машина, защото мъничко допълнение правят някъде към 50-та година, малко уточнение правят, защото се увеждат и рисунките. Защото те разбират, че ако ги опишем само, много е трудно. Трябва да има рисунки, нали, точно как заставаш, как се... И тогава ти нали, художничка набират, и тогава се явяват тези рисунки. Аз между прочим било се, какво ще ги покажа, тъй да ги имам. Ксенокопия, разбира се, на тези рисунки, които тогава са направени. И така, всъщност, и това сестра Мария Тодорова обаче пак не е задоволена. И тя казва, ние трябва така да опишем паневритмията сега, че да няма никакво съмнение в бъдещите поколения как се играе. Никакъв въпрос към никакво упражнение не трябва да има двусмислие или такова да не е и тъй, а не е и тъй, или еди как си. И тогава, по нейна инициатива, сестра Мария Тодорова, те извикват брат Васко Искренов. Аз би го нарекал фотографа на Бранско, макар че по-точно един от фотографите на Бранско, но той е наистина майстор. Най-добрият. Наистина. И тогава и той самия от своето гледащи, той ги, нали, като гледа, той може да ги поправи смисъл, като как да се станат, нали, хубаво да излезе на снимката. И тогава се правят, не знам колко към 50-60, колко снимки. На всяко упражнение, в неговите промени, в тактови. И след като снимките иззад, той ги проявява, те всички ги гледат, вече имат описанието. Второто напечатване, събират се отново заедно. Трябва да кажа истина, те всъщност основно го правят те. А сестра Катя Грева от време на време я консултира. Както казах, сестра Катя е припоръвка. Ти не можеш да я накажеш 8 часа, 7 на 1 стол и да ти нещо не е за да въпрощавате. Тя е ефирна, тя е такава. Трябва да кажа че, обаче, че тя много конкурираше сестра Ангела. Тя много красиво играеше. Също. И нарила тя много песни, които учителя не ги е дал с движение, като Запали се огъня, например. Вечер там правихме лагер, много вечерта, голям лагер. И тя, по свое вдъхновение, правеше движението, просто като се гледаш ни, особено ние тогава, юноши деца, нали, така влюбено гледаме, нали, са тая романтична огън и гори, те пеят и тя прави тия движенията сестра, нали, Катя, тя не отстъпва в това движение, но тя само консултира, но всичко това е съгласно нея. И когато вече и снимките са готови, и тогава именно сестра Мария Тодорова казва знателните думи, вече няма да има разногласие в паневритмията. Защото тя е документирана. За съжаление не се оказа ясна нитка. Не. А защо стана така? Защото тази паневритмия, която аз получих едно копие, сестра Буча Бихар имаше една, тя много, много хубава сестра, много мила сестра. От нея получих едно копие и аз толкова се зарадвах и гледам и като го чета това копие на учителките и казвам, ама колко хубаво, ама точно така играем, аз от дете така го играем, аз винаги така съм го играл. Ето той е документиран, ама всички го играят така. Ето така се играе. И аз толкова се радвам това и нали, тогава и рисунките. Но трябва да признаем, че заслуга, за да се направи едно такова и подробно описание, и строго, малко заслуга има и сестра Нина Бертони. Какво става с сестра Нина Бертони? Всъщност, тя е дъщеря на брат Бертони, няма да скам историята, но тя е тук, тя е крив учителя. Те са от учителя. Вие може да видите, има един филм, дето на лъчи играе там, дето няма се спирал на него, защото ако трябва, няма смисъл. Тя е едно от тях. Тя е едно от тях, дето играе в лъчите. Много красива сестра. Тя в 47-ма година напуска България. Тогава ще е свободна. Тя се каже, емигрира. Също от баща и той в Париж там
трябва да той прави всичко възможно, да въведе паневритмията във Франция, да направи кръжок по учението на учителя, печатат едно списание, всичко възможно, средства, които имат, бедно, всичко правят, верни, нали, наши. И тя отива там, и тя да помага, 47 година. И всъщност тя се връща в България чак след 7 години. Значи 7 години тя не идва в България. Но когато отива в Франция, в Париж, нали, тя се включва в групата, където се преподава паневритмия. И тя става нещо като център тогава. Защото тогава пък Стая Ангела не е там. Стая Ангела е в България тогава. Сестра Анина е в Франция. И тя казва, тя самата се споделя, аз нея познавах поне около 30 години, нали, с нея много добре се познаваме. Защото на Рила тя всяка година идваше за един месец и бяхме много добри приятели, защото аз учих френски и да тренирам с някого езика, нали, когато тренирам с нея. И така, и много просто, тя беше много мила, много добричка. И много сме си говорили, тя ми разказва, и като аз започнах да преподавам паневритмия в Париж. И като я започнах да преподавам паневритмията, започнаха да ми задават най-различни въпроси, подробности, върху които не се бях замислила, тя така казва. И сега, тъй като аз като тръгнах от България, то единствената книга, която е излязла, е тази от 38-ма, всеки носи нея, то няма друга. Тя е единствената. И тя има в нея. И аз казвам, те ми задават въпрос и аз вземам книгата на с описанието на Милка Периклиева и почвам по нея да си уточня аз, да не ви, защото те ми задават въпроси разни. И като чета книгата, тя казва, аз никой не бях чела. Не говори за описанието, не чете, чете духовното. Тази книга получава, никой не искаше да чете, то нищо не се разбира. Не само, че е грешно, нищо не съм. И така аз не бях чела. И като чета там, Господи, абе то там всичко надясно от първите 10 упражнения. Зум е зум обратното и как проблема свързан. Но аз нещо май не съм знаел добре паневритмията. Тогава нямаше имейли, тя взема и пише писмо на сестра Елена Андреева. Сестра Елена, каквото и нещо, аз дойдох да преподавам паневритмия. Тук преподавам, тя и пише подробно, къде има различия. От той, което аз съм учил от вас, от учителките, цялото драсота го играе, но в книгата го пише различно. И тя казва, бе, да не би аз да греша, аз ли нещо не съм научила добре, или книгата ли е вярна, или което играем е вярно. И разбира се, стая Елена веднага я отговаря, че не се безпокои странина, преподава точно да е както ви греш. Ние сега и започнем подготвяме ново издание, ще ти снабдим с него. Нали? И там е грешно в 38 година, не се съобразява с описанията на сестра Милка и работи както знаеш. И всъщност, да, сестра Анина, трябва да признаем, че първата паневритмия е издадена на чужд език извън България, защото първите, които се появяват на чужди езици, са пълен превод на паневритмията от 38. Никой не смее да промени нещо. Примерно изпращане във Франция, френското братство, да кажем, пример да вземем с френското братство. Има един брат Жерар Низе, разбира се, не го познава, той е 50-те години на миналия век. Значи той издал първата паневритмия на френски език. Аз имам тая паневритмия. Тая паневритмия е просто преведена, паневритмията от 38 година, както го пише в Тул 38 година, там така го пише. Макар че те не го играят така. Те не го играят така, обаче това е превода. Сега, обаче, когато сестра Нина вече казва, ще направи ново, тя се абстрахира напълно от писанието от 38 година, работи много, тя го съгласува с учителките и за първи път на френски. Едно много скромно, едва ли не как се викаше нова на цикл стил, недавно река, издание. Аз го нося, ще ви го покажа. Нали, той, тя го издава, тя ни го е подарила от тогава. Много скромно издание, ето го на паневритмията. Това е нейното, вижте, много е скромно на такива.
Тя е много бедна. Тя е шивачка, тя живее в една таванска старичка, тя няма следство. Но всичкото, което нали тя... Ето тук, но тук описанието, а тук са рисунките, ето тук са рисунките, които после мога да дам. Тук те ги пращат от България, тия рисунки. Тия рисунки стават по поръчение на сестра Елена. За съжаление, не ги прави художничка на братство. Те хващат добра художничка, но не от братство. Зато и майчи рисунка 14, на която беше неправилно малко е нарисувана. Тук специално тези рисунки. Но общо взето са добре. Това е изданието на ста. Ето значи първата вярна паневритмия на чужд език е тази, която е на сестра Анина. И която я преподава там. Все пак, ако зададете въпроса, когато искате да докажете нещо, вие търсите аналогия. Научна аналогия. Някаква. Която да потвърди това, което говорите. Сега аз ще ви направя такава аналогия. Обърнете внимание, че астрономите, които наблюдават небето и всякакви, изобщо, нали, всяко тяло, което се движи в небето, не само планети, откъслици, като метеори и други, те внимателно ги изучават. Но знаете ли от кое най-много се интересуват? От кометите, не от метеорите. Въпросът е защо? Защо от кометите? Оказва се, че кометите се създават, когато се създавали и планетите. Тоест кометите единствени, защото метеорите са откъснати от планета, от друго, нали, които след това те са претърпяли развитие. Кометите са единствените небесни тела, които не са променени. Те съдържат първичната материя. В момента на създаването, защото ако сега вземете Земята, изучавате я, нито пръста е същата, когато преди 4,5 милиарда години, нищо, нито камъните, нищо не е същото. Всичко е еволюирало, всичко е променено. И затова ти така усилено търсят кометите. Именно, те пратиха дали специална сонда, ако си спомните, нали, която да... Просто от тази материя те искат да се добират, да видят, що за материя е това. Защото тази материя е много интересна. Обърнете внимание, нали се говори за големия взрив? Ма знаете ли какво казват американските астрономи? Големия взрив става от едно кълбо, което е със размерите на футболна топка. Как може вие да си представите целият космос с милиардите слънца, планети край тях, всичко, и всичко това да го съберете в такива размери? Освен това, това е научен факт. И когато, нали, тук имаш един американски учен, той имаше една серия такава за космоса, Карл Сейган имаше един американски астроном, много, много хубав човек. И той даже зададе въпроса, що за материя е тази? Нали? И отговаря въпроса, изглежда, че зад тази материя е Бог, защото ние не я разбираме, а той е атеист. Но той няма други отговор. И сега аз като ви говоря за тази аналогия, се връщам към паневритмията. И казвам така. Някой ако спорят с мене и казва, вие може ли ми кажете, че именно това, което ние наричаме традиционната паневритмия, паневритмията на сестрите, че тя е единствено вярната, нещо, което твърдя аз. Цялото мое поколение, това не е ясно. Значи то казва, моето поколение казва, застава и казва, това е единствено вярно описана паневритмията на сестрите, издадено от издателско бяло образ. Това е единствено вярно. Живата паневритмия, но другите всичките са има някакви грешки. Нали? Можете ли да го докажете? Аз ще кажа така, вижте какво. Дайте да видим хората от време на учителя. Нещо повече. Ако вземе някой от време на учителя, ама го махне от България и го изсели на някакъв остров в океана, символично говоря, и той е откъснат от България, тогава какво е всъщност? Той ще се запази точното и, което е било тук, но той няма друга идея.
Или, примерно, той ще играе паневрите, както е играл, примерно, в 35-та година, защото 35-та година е напуснал България. Той той знае, той друго не знае. При комунизма наистина паднал на изгодата идва и падна една желязна наистина завеса и се откъснаха. И братствата, които са в другите държави. Затова нека си зададем въпроса, как играят те? Тези, които са били с учителя, чужденците говоря, които са били с учителя, става това прекъсване, нали, войната и комунизма идва, и ние ако отидем при тях, тайно ли, не е тайно, те как играят? Аз имам ли такива впечатления? Аз лично имам такова впечатление от няколко. В 64-та година, аз тук, вече брат ми, той Константинов, той ми даде адреса на една сестра, Милита Кедрова се казва, която живее в Рига. И там имат група. Групата на Николай Калер, на брат Николай Калер, когато тук Стоян познава, внимание, ги познавате. Та имат, всъщност, преди 9-ти, ако мога тъй да кажа, групата от Латвия е най-мощната. Доста хора идват в България. Наистина, тогава учите праща сестра Савка Кирилечева, тя е там неизвестно време. Той такива сили ли дава, че просто като апостол има огромна сила. Просто ги завладява. И там, нали, мощна група. И аз, когато бях пред тях в 64-та година, предварително аз им написах писмо, че ли председател, нали, ще дойдеш, ще ги намеря. Те ми написах как да ги намеря, защото те малко, ние са в Рига, в града, ами там с едно трамвайче, те като ти изгрева, те малко за някъде ходи. И там бяха една групичка, те бяха възрастни, спрямо мене. Аз тогава бях на 24 години, а те бяха 70, над 70, нали така, по-възрастни. Те толкова, ама те плакаха, като не първият човек, който идва от България, не, от времето на учителя, те почнаха да разказват, да плачат, да го прочетоха беседа, те викат, брат, вие прочетете, искаме на български. Ние викаме, четем на български, ама малко наши български. Просто толкова задушевно, толкова красиво стана и после играхме. Как играете? Както и аз се играя. Както и вие сега играете. Няма други начини на игра. Да вземем втори пример. За нас най-яркият такос, всички говорят, Френското братство, защото във Франция и там са хиляди. Все пак, трябва да го кажем това. Така, те как играят? Аз съм бил там. Значи и ви някой са били. Всъщност, историята каква е? 37-ма година, наистина, Михаил Иванов отива в Франция. Нали, там. Да продължи там, нали, учението на учение, доколкото му са силите. Но ние сега засягаме само паневрите. Значи той, не толкова стой. Той толерира паневритмията, особено в първите дни, но не толкова той. Има една сестра Стела Белман, се казва. Тя идва преди него в България. Тя даже не го познава. Ако тук и дават координатите на Михаил, тя като се връща, му помага. Тя учи паневритмията тук, 38-ма година обаче. Тя идва тук и тя заучава паневритмията тук. Когато се връща нашето братство, тогава е праща групата на Михаил и тя учи на паневритмия френското братство. И сега да ви кажа, има едно голямо отличие между нашето братство и френското, в смисъл, че те са много консервативни. Ние сме по-така готови да се променим и да... И така. Няма така работа. Що ми казвам, ай тъй ще играеш или на 2 км, не искаме да виждаме. Макаш се. Това е. И сега, те, 38 година, и до ден днешен, защото аз ги постоих 2004, те играят точно тъй, както е в сестрите. И те, като ги питаш, никога не са играли другача. Те, ако кажеш другия, ще ни чули, не. И така ние играем. Те играят така, както, нали, се играла по време на учене. Това е естествено. Всъщност аз даже не нося едно от паневритмите, тя е най-издалната там от тяхната просвета. Ето тя е от една сестра Мириел Улех, тя е швейцарка, тази сестра.
И ако тук прочетете описанието, при зум-незум, при първите там, дето спориме за Санджи красивия ден, мнение тук е точно както при сестрите. Те движенията ги играят по същия начин, обаче има една разлика, да. Че те, това там 6-то и 7-то, това да го повтарят три пъти, те го повтарят два пъти, да, обаче на единия път по половин. Наполовин, да. Музика наслагва движението. Да, аз това говорих, оказа се, че да. Някакъв музикант там е предложил малко съкрати, малко по-живо е, но това не е важно. Да. Иначе те нищо не променят. Движенията са същите. Движенията са същите. Това е един. Има и други, аз спирам до тук, защото има една сестра Ернестина Сталева, която е в Съединените щати. Тя идва, на 90 години беше, идва на Рила два пъти. След освобождението, след демокрацията. Тя беше към 90. И като тръгне с нея, тя не се издъпва, аз се чуя. Така, тая сестра, българка, разбира се, че тя не играе така. Сега, ето тук има един видео. Ето тук ви нося, няма да го пушкам сега, но когато искате, някой може да се види. Какъв е този видеофилм? Този видеофилм е направен в Съединените щати. 92 година. Сестра Ернестина Сталева, една от основите, има една друга, която е Виола Баума. Нали? Тя е в Южните щати, Флорида. И сестра Ернестина. А в този филм, видеофилм, са снимани те от първото до последното упражнение на паневите, да го играят, нали? Сестра Ернестина, сестра Виола. Това е първият филм, след това има втори филм, а в третия филм, което е най-ценното за нас, че там в третия филм го играе и сестра Весела Несторова. Значи те поканват сестра Весела, защото нещо чествали, какво беше годишна, и те мила пращат и пари за билета. Сестра Весела е около, наближава 80 години, може би. И те я канят. И то е ценното за нас, че в този филм вие може да видите как играе паневритмията сестра Весела Несторова от първото до последното такова положение, но без лъчите и паневритмията. Те играят това пентаграм. Да, без лъчите. И във всъщност, ако ме попитате, кажете, ами тя, добре де, сестра Милка, как го играла, аз ще ти кажа, мила, виж в този филм. Защо? Има в тригонометрията едно такова правило, което казва, че ако две прави по отделно са успорени на трета, то те са успорени помежду си. Колко е просто. Значи, ако вие в този филм видите как сестра Весела го играе, вие ще видите как го играеш и цялото братство от време на учителя. И също така, както играла и примерно и сестра Милка, защото те двете преподават тайна, нали, или поне така сестра Весела казва, че нямаше. Маша и Ева, нали, са се учили от сестра Милка? Да, и да, да, да. Марта и Ева като нас играят, те като... Ох, има и много неща, ами аз съм бил колко са начин. Защо книгата на Яр Мила е направена като 38 година? Това е един много интересен въпрос, който и аз си го зададох преди години. Всъщност, ние получихме, бяхме в лагера на брат Крум Бажаров там 84-та, може би 5-та година. Някой беше подарил вече тази книга на брат Крум и той не показа. Всички бяхме радостни, ето на сестра Ярмила, книгата е излязла. После и той ми е дал и аз, понеже знае френски така, почнах да чета и видях разликите. Нали, там. Чете всъщност като 38-та година. Направене. Зададох си този въпрос, видя си, така малко се очудих си. Мислях си, сестра Ярмила, може би не е смела, тя е отделна там, в чужбина, не е смела, има само една паневритмия, официално има на 38-ма и не е смела да го промени. Така си помислих, може би, но много по-късно изучих цялата история. Историята се оказа съвсем не така, както аз тогава си помислих. Защото искам да веднага да кажа, че брат Крум Жаров, които бяха в лагера, сестра Мария Минуска и другите, винаги всички те са играли паневритмията, както цялото братство.
И на този лагер аз свирех паневристината. Никога Крум не ми е казвал да свира двугояч. Никога, брат. Нито е казвал да се играе двугояч. Никога. Никога. И аз не можех и да предположа тогава, че каква е също системата относно паневритмията на сестра. След много години ето вече, аз се запознах с едно първосемейство френско Глупо, което идваше на тайния лагер там, 80-те години. И първо с тях се запознахме, ние приели на Фред, така много хубави приятели станахме. И след това аз отидох в Франция, им гостувах една седмица в Алпите. И изобщо много-много така се сближихме. И аз започнах да задавам въпроси относно сестра Ярмила. Исках да разбера истината. Грешката в сестра Ярмила ли е? Или в някои други? Това беше големия въпрос пред мен. Аз не знаех отговора тогава. Какво се оказва? Аз съм със семейство Бобо. Те преподават паневритмия. И аз присъствам на един от курсовите. Семейство Губо и с тях сме говорили. Те казват, питам, кой е вашия учител? Те казват, сестра Ярмила и сестра Анина. И от двете са се учили. И двете са им учителки. Те казват, но двете еднакво играят. Но сестра е много по-често ни го слуша. Тя почти всяка година стая ми в Алпите при тях в лагера и преподават паневритмия. И казвам, аз им казвам, и тогава, защото бях 2004-та при тях, и казвам, брат Жанни, казвам, в паневритмията на Ярмила, вие имате ли книгата? Как не имаме? Как? Вие донася тази книга. Не стая много. Аз показах ли, не? Не. Да, вие знаете. Не знам къде е. И му казвам, а сестра Ярмила как играеше? Както ние с вас и както вие като дойте в България, или както е описано в него, в нейната книга. Аз питам Жан-Луи, Ярлет, жена. Тя погледа то чудо и казва, как? Ние всички играем еднакво. За какво говорите? Те питат мене. Аз казвам, как? За какво? Вие чели ли сте книгата на сестра Ярмила? Тя казва, ние чели сме, какъв е проблема? Аз казвам, че дайте да разгърнем. И разгръщаме ни и почваме. Трите упражнения там, които, нали, в десетя, всичко на тесно. Те се чуят, как е, бе? И то на френски. Там пише, нали? И те се чудят, след той зум е обратно. Ти му гледа, как брат, че, що е той нещо? Аз викам, ви, що не сте я прочели? Прибито е книгата. Те казват, ама ние не сме и предполагали. Тя до последната си година идваше при нас, сестра Емла. Тя никога не е играла така, както и в книгата й. Аз казвам, брат Чални, добре, аз искам документ. Вие бихте ли го написали това? Така, разбира се. Това е истината. И аз носи той, което той то описа. Точно е тези разлики и се подписа, че нали, тези упражнения, които са разликите, са така, както са в сестри. Той си го написа и се подписа. И вече много пъти, като идва тук в България, те почне да му задават въпроси, ама вие покажете как играете зум на зум. И той си го играе, всички видяха, и той непрекъснато утвърждаваше, че именно. И сега, тогава нека си дадем въпроса да се върнем, а защо в книгата не е била обран? Той не може да ми даде отговор. Аз говоря, имам и други познати, които познават сестра Ярмила. Каква е историята? Всъщност, сестра Ярмила вече подготвя книгата 70-те години. Тя прави описание. Всъщност, описанието е почти като тя участва в сестрите. Тя прави много малки там някакви добавки, евентуално много леки. Обяснение, най-вече. Тя работи сама. Не се чувства абсолютно сигурна в някои неща, все пак тя е вече откъсната от 20 години, не е в България. И тя пише на сестра Ернестина Сталина, Ерна, в Щатите, тя е в Щатите. Сестра Ерна, това е 79-та година. Тя й пише, моля ви се, подготвям книга за паневритмията. Елате,
Нали, все пак аз искам да съм абсолютно сигурна, че той, което напиша, че ще бъде вярно, че няма да има някаква грешка. Друго е, защото тя знае, че тя е много активна, стаерна, че тя наистина. И за съжаление, за съжаление на цялото братство, сестра Ерна тогава е много затруднена материално. Просто затруднена материално. И тя й отговаря, че много-много съжалява, но сега не може да тати. Тогава, нали се пак към кого да се обърне, е тогава втория, към който се обръща сестра Ярмила, към съпруга си, брат Крум Въжалов, той е в София. Нали? И тя му пише писмо, така и така, направи усилия да дойдеш тук, значи той вече в началото на 80-те години, 81-го година, напиши, направи усилия, виза искай, не? Не, тя опраща покана. А ти виза искай и ела тук да я помогна, защото искам да си оформя си пак, ако има нещо, нали, ви българ лекар, нали, така, знаете, да изгладим нещата. И 82-а година, наистина, се разрешава въпроса, брат Крум получава виза и отива за 2 месеца, брат Крум е в Париж и със Ярмила там нали, работят заедно и върху книгата. Сега трябва да признаем заслугата на брат Крум, той, че той дава много добри така, нали, пояснения и това в духовното тълкование. Говоря на упражненията. Нали, тълкованието, какво значение има, така и дава хубави така на пръстия в това отношение. Що се отнася до движенията едно трето лице, чието име за сега няма да го кажа, каза, абе те нещо, аз като ги посетя и тако там нещо, там нещо много се караха. В смисъл, Крум и Ярма. Явно нещо има несъгласие. Добре, той до тук. Кое е най-лошо? Сестра е много, за съжаление, не успява да довърши. Това е в малко, тъй в още в Чернова, тук там е има за доуправение. Тя е до там и една вечер, един негър е удрят главата да я обере. Това нито я познава, нито нищо. След 2 месеца тя вече си заминава и тя не успява да я довърши. Значи, това всъщност става 83-та година. Тя не успява да довърши. Всичкото остава така, недовършено, с неговите хубави и лоши неща, то остава. Групата, сестра Ярмила, основава една фондация във Франция, която се нарича Приятели на Панюрите. Тя основава там тази фондация и тя има, ако мога да кажа, привърженици, последователи, които изучават паневритмия с нея, за тях, нали, тя е учителка, която ги учи. И сега ти си събират и са в ужас. Искат да продължат делото ви. Искат да излезе тази паневритмия, но нещата са недовършени. Те не смеят да ги сглобят, не знаят как. Какво става тогава? Художничката, която и рисунките, които са в нейната паневритмия художничка, тя се казва Мари По. Художничка. Французовичка. Тази художничка е запозната с брат Крум, когато той е бил във Франция. Тя ги запознава, нали, тогава. Тя работи в паневритмията. И тогава тази художничка хваща всичкия материал, недовършения, и в България, идва тук. Паневритмията на сестра Ярмила се предава на брат Крум Въжалов. Той си прави групичка. Имената за сега ще ги запазя. Той прави групичка и те завършват паневритмията по подходящ начин. Вие сами ще си извадите и извадите. Значи в книгата на Мария Митовска точно на това място пише брат Крум се съветва с някои братя. Точно така. И група е. Да, да, и те му дават идеи, да. И така е. А той там даже в спомените си на брат Крум
които той и Влади ги прочита, мисля, че бяха в шести том, той казва така. Паневритмията, която на Ярмила, той казва, в нея имаше много грешки, недовършени неща, неподредени неща и аз ги поправих. Аз ги поправих. Той си го казва. И все пак искам да обърна внимание на нещо. В книгата на Ярмила, това, че всичко минава за разлика от книгата на сестра Милка, музиката на Санзи Красивия ден е премахнат единия такт и там ще видите, че е 40 такта. Значи тази групичка прави това. Това го прави тази групичка. Тази поправка тук се прави. Сестра Ярмила, тя не е музикант. Тя не би посмяла да прави това. И добра Крумен музикант. Да. Сега, какво става обаче после? Когато издават на сестра Ярмила и брат Крум дава го и на брат Галилей за проверка. И брат Галилей много точно го казва. Музиката е сбъркана. Тук има грешка. Трябва да се поправи. Не са 40 такт. 41 брат Галилей от младеж свири. Няма такова нещо. Тя е 41 такта Санзи. И тогава брат Крум, и той казва на сестра Мария, и наистина за тяхна такова, че те в тяхната книга музиката е публикуват както е правилна. Те вече са предупредени.